Пациенти в онкоболницата в Хасково останаха без терапия. Причината – хакерска атака. Какво се случва с лечението на болните и решен ли е вече проблемът? Всичко това ще ни каже сега Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от болницата по онкология в Хасково. Действително, повече от седмица продължава проблема тук, след като се оказа, че пациентите няма как да бъдат лекувани. И както каза и ти, причината е хакерска атака. Управителя на лечебното заведение, доктор Матеев, да обясним кога започна всъщност проблема и как разбрахте за него, както и разбира се какви бяха последиците. Добро утро. Добро утро. Искам да кажа, че утрото наистина е добро за нас, тъй като тези проблеми, които имахме с сървъра и с тази атака, вече премина и сега болницата работи на пълни обороти. Всичко започна на 10-ти, това е неделя, когато нашия информатик ми уведоми, че има проблем в сървъра, криптирана информация, която не може да влеземе в досег с нея и трябва да преустановим работата, тъй като не може да, нито да приемаме болни, нито да лекуваме, нито да изписваме лекарства. Вие нямахте никакъв достъп до базите данни с пациенти, както и да въвеждате нови пациенти. Точно така. Значи, нито можем да видим какви са пациентите били, нито да въвеждаме нови, които от тук нататък трябва да ги пускаме на здравната каса, на базата на която ще ни плаща. Всъщност, през тази една седмица от неделя до вчера, 8 дни дори, колко пациенти не можаха да получат своята терапия и доколко фатално може да се окаже това за някой от тях? Тоест, те са отложени, не че не могат да си получат терапията, те са отложени за тази седмица ми приблизително около 100 човека. Има ли при тях такива, за които е било жизнено важно точно в този момент и това влагане да се окаже голям проблем? Не, това са планови химиотерапии, които са отложени за тази седмица и мисля, че колегите ще наваксат с пропуснатото до сега. Тоест, вие сега ще работите един вид с удължено работно време, с двойно повече, за да успеете да наваксате? Еми, лекарите в отделението контактуват с пациентите по телефона и ще работят докато и влезнем в ритъм. Може ли, вече ясно ли е, може ли да се каже как се е случило всичко това? Ние го наричаме хакерска атака, но знае ли се как точно е проникнато, каква е била целта и има ли всъщност щети? Освен, разбира се, отлагането на пациенти. Ние сме уведомили ГДБОП, уведомили сме и здравната каса и сега чакаме да се... Не може да направим ние някакво следствие, но по предварителни данни някъде от някакъв портал е влезнало в нашия сървър и от тук е възникнал проблем. Може ли вариант извън достъпа до тази база данни, за която казвате, че била, оказала се криптирана и нямахте достъп до нея, да бъдат обслужвани по някакъв начин по-спешните пациенти на хартия или по някакъв друг начин? Има ли такъв бекап вариант, да го наречем? Не, нямаме такъв. Няма как да ги отчетем в здравната каса, няма как да отчетеме лекарства, няма как да ни се платят тези лекарства и... Защото вие дори нямате как да ги поръчате тези лекарства. Да, ние нямаме. Ние може да ги поръчаме от фирмите, но не може да ги изписваме за отделението. Добре, в крайна сметка вече проблема е решен. Да успокоим хората, които една седмица са останали без тези терапии, са били отложени, че вече ще започне малко по малко да влиза в график работата. Точно така. От днеска като започнем, ще влезнем до празниците в ритъм. Лошото е при нас, че по-голяма част от тях са в Кърджалийска област, където Момчилград, Крумовград и хората е свързано с пътуване. Разговаряли ли сте с фирмите, които поддържат тази система, да бъдат взети мерки, за да не се случи отново такова нещо? Увериха ли ви, че проблема ще бъде решен веднъж завинаги и защитата ще бъде на по-високо ниво? Да, ние цяла седмица говорим с тях. Те имат архивиране на нашите данни. Ние оттам ги извеждаме от архива, техния архив. Но смятаме, че е хубаво да си направим и наш архив,
което ще, при такъв случай ще ни даде по-бързо възможност да го преодолеем. Добре, благодаря ви. Успех ви пожелавам, дано да не се случват повече такива неща. Разбрахте, около 100 от пациентите на болницата по онкология са били отложени като процедури от миналата за тази седмица, но вече проблемът е решен и се надяват тук, че до празниците ще успеят всички тези хора да получат своите терапии. Дано всичко това да се случи безпрепятствено. Благодарим ти, Митко. Димитър Иванов от Хасково.